Първо отиваме в Google и търсим Reshad. Влизаме в първия линк и натискаме бутона за изтегляне. Сега изтегляме версията, която ни се появи и я запазваме в папка. Сега, преди да стартираме Reshade, отиваме в Steam, търсим The Sims 4 и го отваряме. Веднъж вътре отваряме менюто, натискаме опции и долу вдясно активираме DirectX 9. Правим това, за да избегнем проблеми при използването на Reshade. Време е да стартираме Reshade. Потърсихме Reshade и го отворихме. Сега е време да изберем играта, която искаме да използваме, в този случай The Sims 4. Важно е да изберете версията, наречена DX9. Щракваме и натискаме и напред. Уверяваме се, че DirectX 9 е избран в тази опция. Натискаме напред, отбелязваме ефектите, които искаме да използваме. В моя случай само първите 3, натискаме напред и после завърши. Трябва да изтеглим предварително зададените настройки, които искаме. Аз ще изтегля този. Ще оставя линка в описанието. Сега копираме файла, който сме изтеглили и търсим папката на The Sims 4. Отваряме тази, която се казва Game, после Bin и там поставяме файла. Отваряме играта The Sims и ако сме направили всичко правилно, горе ще се зареди това. След като се зареди, натискаме бутона, който се появи горе. В моя случай това е начало. Ще се отвори меню в лявата част с урок. Натискаме Продължи и ще се появи списък с ефектите, които сме изтеглили предварително. Натискаме в тази горна част и избираме предварително зададената настройка. В моя случай Taro Milk Tea. Също така можем да пробваме и променяме още ефекти като тези. Имаме монохроматичен, един за нощно виждане и така нататък.